Гледате Комбина, диагноза за етническо напрежение или диагноза безнаказаност. Това е темата на следващия разговор. Следващия ни гост беше депутат в 38-то Народно събрание, създател и лидер на Евроромае, а сега и коалиционен партньор на партията на Веселин Марешки. Така да се каже, е бил от всички страни на властта, дори лежа в затвора, но беше помилван с президентски указ. Гостува ромския лидер. След като бях от съда освободен. Винаги се включва на време. Да. Цветелин Кънчев е гост в студиото. Здравейте. Здравейте. Започваме с нещо, което се случи през последните часове. Едно момче, знаете този случай, Алекс Ангелов от Бяла, 18-годишно момче, беше пребито пред една дискотека. В случая няма как да спеста факта, че беше пребито от роми. Починало е в 9 часа вечерта. В момента във Фейсбук има една доста развиваща се вълна не просто на съпричастност, а на гняв към това, което се е случило там. Какво мислите? Какви мислите ще бъдат последиците? Много тъжно, но моите съболезнования към близките на въпросното момче и се присъединявам към справедливите искания за най-сурово наказание на извършителите. Но няма нормален човек, който да не се присъедини към това нещо. Смятате ли, че има едно чувство, защото... Но само да попитам. Тази вълна, когато полицай от Пловдив уби майка си и баща си, съвсем скоро, преди месеци нещо, за наследство, къде беше това, тази обществена енергия, къде беше? Или когато шведа буквално нокаутира нашата съгражданка с ритник. Там вълна имаше. Къде? Протест видяхте ли в Несебър? Не, нямаше. И той беше моментално. Протест нямаше. Въпросът е, той беше моментално арестуван. Не трябва само когато има етнически признак, тогава да има обществено удоволство. Това ли е комплекса, с който живеете, как да кажа, дори и партиите, които представлявате ромите? Че това е, има някакво наслагване, което е само към ромите? Не, а по-скоро усещането за двоен стандарт. Сато това за безнаказаността, знаете, че не е сериозно. Отивате, посещавате затворите и гледате как над 70% всички са цигани в затворите. Такова нещо за безнаказаност не съществува. Обаче, спомняте ли си онзи псевдонационалист, който преби Митко, ромското момче, който го беше малтретирал дори, ти какъв си бе, нали? Помните ли си пред камерите, при вас имаше предаване? Помня. По този въпрос. Осъдиха го условно. Въпреки, че криминално проявени и така нататък. Само, че за да, все пак, за да бъдем... Не е точно така. В смисъл, това, което е... Истината е малко по-различна. Аз разбирам това, което ми казвате за двойния стандарт. Само, че... Ето това е истина. Ето, не, това е проблем. Момент. Това е въпроса. Дори не мога когато да ви някой, задам когато въпрос. Когато някой претендира, че има държи контролния пакет на истината, оттам се получават недоразумения. Добре, разбирам. Нека да не говорим с големи категории. Не големи фрази. Това е не казвам, че държа контролния пакет. Истината е но само факт една. Е, че за много граждани на България ромските гета са места, в които се случват неща, които се остават незабелязани за правораздаващите в България. Вие какво мислите по това? Няма такъв момент. Има ли? Няма такъв момент. Извинете, улиците кой ги чисти? Улиците кой ги чисти? Нали тези хора излизат от ромските гета? Ежедневно. Нали се сещате, че 95% от тези, които работят чистотата, са от ромските гета. Как да не се забелязват? Те от сутринта до вечерта работят, след това къде ги забелязват? В леглата им, спалните им? Тоест, когато българи излизат да протестират, гражданите на България излизат да протестират заради Асеновград, заради това, което се случи там, заради... Това момче от Бяла, заради други случаи. Това е двоен стандарт за вас, така? Не. Проблема, знаете ли как го виждам аз? Че не излизаме всички да протестираме срещу тези неща. Всичките заедно. Вижте, ние от Евророма казваме така. В България всички сме българи. В България всички сме българи. Имаме един химн, едно знаме. Това са българските. И точка по въпроса. Тези в Асеновград, кой ви дава право вие да ги наричате роми при условие, че те са се определили за турци много отдавна? Са се определили за турци. Масово в циганските махали има брожение за това, че вие ги наричате роми. А те самите мразат циганите. Самите тези в Асеновград мразат ромите. Откъде на къде? Когато, примерно, както ние си обателяме за българи. Вие обаче ги познавате тия хора. Вие ги знаете. Тази ромска махала я знаете там. Нищо, не, че не те съм се стъпал там. И знаете ли защо? Когато съм пращал емисари там да създаваме структура на Евророма, те казват,
Ние нямаме нищо общо с вас, ние сме турци, нямаме нищо общо с циганите. Тогава кой ги представлява тия хора? ДПС ли ги представлява? Кой ги представлява? Да не говорим само за Асеновград. Почваме. Не, дайте поред на номерата. Асеновград, Максуда, също друга гореща точка, Варна, ромската махала. Това си махали турскоговорящи, които са се определили за турци и си гласуват традиционно за ДПС. Ако трябва да сме... Защо ДПС не ги питате по тези въпроси? Излязох с декларация, нали? Както прави всяка политическа партия, която сухо обяснява, че осъждат. Декларация и до там. Между другото, Джамбазки пусна една информация, която след това беше подадена към службите, за това, че един от задържаните в Асеновград е развявал знаме на Ислямска държава и се е бил подсъдим по делото в Пазарджик срещу проповядването на радикален ислам. Ако е вярно, пълната строгост на закона трябва да му се струпа на главата. Пълната строгост на закона. Но, вижте, пак ви казвам, те се определят за турци. Но самите хора в Асеновград най-добре, българите в Асеновград най-добре знаят какво е там дереджето. Защо бе подменен техния протест? Техният протест бе буквално подменен. От кого? От външни пришелци дошли с какви ли не комерциални, политически цели и така нататък. Самите от вашите камери съм видял как хората протестират и казват, ние се оттегляме, тук няма да участваме, защото те ни подменят нашите искания. Кой има интерес да подмени искания в България? Ами, аз мога на дълго на широко да ви го обясня. Накратко ми обаче, го кажете, да, за да ви разбера. Ама аз отгоре го намерих в едно стихотворение на Ботев. Днес, патриоте, сещате ли се? Патриот. Да. Стихотворението. Цитирайте ми тази част, която за вас беше отговор. То още от самото начало. То още от самото начало. Патриоте, душа дава. За наука и свобода. Но не своята душа, братя, а душата на народа. Е така започва. И в цялото стихотворение, в трите куплета, всичко е разказано. Валери Симеонов, вицепремиера, влезе в ромското... в ситуацията в Асеновград. Обяви хора, срещна се с хора, с протестиращи, засилиха полицейско присъствие, казаха, че там ще има със сигурност справедливост за това, което се случва. Нека. Според вас правилно ли постъпи? В качеството на представител на изпълнителната власт, да. Но в качеството на представител на собствената си политическа сила не би трябвало. Но сега все пак, вижте, при тях има един друг момент. Аз още в момента, в който... Тоест фалшив патриотизъм ли е това? Сега ще ви кажа. В момента, в който националистите в България, защото между патриоти и националисти разликата е много огромна. Националистите в България, в момента, в който отстъпиха от своите предизборни обещания за минимална пенсия от 300 лева и минимална заплата от 1000 лева, бях сигурен, че нещо, оправданието ще бъдат циганите. Друго не може оправдание да има. Че ще изместят обществения фокус към циганите по някакъв начин, ще чакат удобен момент и той много бързо дойде този момент. За съжаление обаче, пак казвам, моля ви, отидете, попитайте ги тези хора какво е тяхното самосъзнание. Циганско ли турско? Как се определят? Защото ние сме българи. И мен винаги ме боли, убеден съм и вас, когато в Скопие ни наричат татари. Нали така? Боли ви? Мен ме боли. Да, аз съм българин. Добре, но факт е, че в България, мисля, че само в София са над 40 ромските гета. В България са стотици. Как така ги избрахте 40 в София? Броих, да ви кажа. Броих, четох, броих, пак четох и пак броих. А хайде, пребройте ми 12. Не, 40. Мога, но ще ми отнеме доста време в момента. Добре. Така или иначе са доста. Как се управляват? Кой ги управлява тия гета? Какво значи да се управляват? Не, ако... Те са някаква маса, която не се управлявали. Ако изобщо оставяме да става на въпрос някой друг да ги управлява, освен общината и всички други представителни държавни институции, които имат съответните функции, значи просто извинете. Ама нека не, нека не говорим за идеалните варианти, нека говорим истината. Как се управляват? Кой дърпа конците в тия гета? Кой има интерес от тях? Ами, тези гета, кой е позволил да се получат? Ето не е едно правителство, не е една община. А така. Защо трябва да се търси вината само в тези, които са ги оформили и които живеят в тях? Не, тези, които преди това. Тези, които... Аз ви искам да ви кажа, че ранното СДС има най-голяма вина за циганските гета. Защо? Ами защото тогава оттам, от тях тръгнаха лозунгите, гласувайте за нас, път тока да си гледа работата и озаконяването на къщите, не се притеснявайте. От тях. Имаха нужда от свежа кръв тогава. Абсолютно. И след това как се развиха нещата? Ми, главоломно. Но вижте,
Имаше ли изобщо правителство, което някъде по пътя... Има много положителни примери, които спокойно може да ги дадат. Със сигурност, но хванахте една тема, която ми е интересна. И искам да я развиете. Казахте, ранното СДС имаше вина. А после, кой как се възползва? То гетата са като България. Който е минал от тук, се е възползвал. За кого гласуват сега ромските гета? Болшинството, там където има населените места се управляват от кметове на ГЕРБ. В тези общини, в които се управлява, ГЕРБ управлява и кметовете са техни, масово се гласува за ГЕРБ. Какво говори? Това говори, че Цветан Цветанов успя да създаде една много устроена финансово-административно-политическа система. Само не го визират. Той е апаратчика на ГЕРБ. Той е мозъка. Те гласуват за ГЕРБ. Той е мозъка в административен план. Нали? Той си има генератор. Той без генератор не може, естествено. А за ДПС? Какво за ДПС? ДПС отстъпиха... Позиции. Отстъпиха позиции. Тези туркоговорящи останаха да си гласуват за тях. Отстъпиха. Но само забележете. Ако проследите една хронология, напрежение има само там, където циганите са гласували за ДПС. Само там, където циганите са гласували за ДПС. Тези хора не си дават сметка, че по време на избори, когато гласуват за ДПС, дават, настройват срещу себе си българите, с които живеят. Тоест, това е една цъкаща бомба за в бъдеще ли е? Абсолютно. Абсолютно. Далечно бъдеще или близко бъдеще? Не искам да бъда лош пророк. За съжаление, ние трябва да спреме, с това деление на цигани и на българи. Трябва да се каже така. България всички сме българи. Ние обявяваме война на грановците и на мангасарите. Ето това е пътя. Знаете ли от колко време аз на ВМРО им предлагам... Искате да кажете под мангасари? Ето сега с това ще ви обясня. От колко време на ВМРО предлагам да създадем харта за националните ценности? Да. В студио. Какво ще помогне една харта? О, много. Много. Ние сме българи всичките, това са нашите основни ценности, точка по въпрос. И вървим по този път. Много ще помогне. Обаче, ако ние станем една силна нация, ние станем един народ, няма да има с какво да се хранят след това тези националистически партии. Защото тяхната храна, тяхното гориво в техния политико-икономически живот е омразата. Те са хранят от омразата. Тоест казвате ми, и ГЕРБ в момента се заиграват с това, и патриотите се заиграват на тая карта, а пък да не забравяме, че в момента сега, са в общини... Не може да се отрече в общини, където ГЕРБ управляват... Са в коалиция. Където ГЕРБ управляват общини, се спазва една максимална толерантност. Върнахте малко назад. Не. Толерантност има в общини, където управлява ГЕРБ. Там има толерантност. Не може да си изкрива душата и да каже нещо. Ромски организации направиха петиция до Европейския парламент заради изказване на Джамбаски по повод Асеновград. В пост в Фейсбук е направил изказване, в което е поискал едва ли не евтаназия за тези, които са... Много грозно от страна Джамбаски. Не знам кой от вътрешните му гласове... Които са били виновни. Не знам кой от вътрешните му гласове го е посъветвал да направи тази глупост, да се отвори. Най-тъжното е, че сега пак ще страда държавата и защо са го направили до парламент, до Европарламент. Аз не бих го направил това нещо. Не го да, обидно ми е. Не, обидно ми е, но аз не бих написал до Европарламента. По-скоро бих седнал с Джамбаски да изясниме тези неща. Но като българи да се разберем. А не да се плюваме за пореден път там, отвънка пред чужденците. Това е започнало още от 90-та година и не спира. Има ли значение дали е пред чужденци? Да ходим и да се топим и оризряваме България пред чужденците. Има ли значение дали е пред чужденци или не? Това е Европейски съюз, ние сме европейска държава. Има значение и ще ви кажа защо. Защото специално при нас, българите, има един много сериозен фактор, който е обединяващ и се доказва през годините, че обединяващ фактор. Това е трапезата. Сядаме на трапезата и може да се разберем винаги. Примерно, попитайте господин Симеонов, Валерий Симеонов и господин Каракачанов, колко много обичат да им свират цигански оркестри, наушенци и така нататък. Прекрасно, веселят се. И музикантите са много доволни от тях. Това добре, но когато нещата станат по-груби... Какво означава това груби? Що трябва да загрубяват изобщо? Ама те загрубяват дали го искаме или не, те загрубяват. Ама не бива да се позволява. Не бива да се позволява. Който е сгрешил да си понася цялата строгост на закона и да не се пречи на прокуратура и на полиция да си вършат работата.
Смятате ли в момента, че вие сте били от две, как да кажа, от всички страни на властта и в един момент, може да се каже, изядохте и шамарите в този ред на мисли. Смятате ли, че патриотите, които сега се качиха на влакчето на властта, и за тях то може да се превърне в влакче на ужасите? И ако смятате, че е така, по какви причини? Те не си дават сметка. Те са главозамаяни още от властта. Но аз от опит им казвам, приземете се, посипете си главата с пепел, извинете се на хората за обещанията си, които не може да изпълните. По-скоро биха ви разбрали хората. Но да знаят, че колелото се върти. Коя е голямата им грешка в момента и колко е къс пътя или дълъг от депутатската банка до затвора? За това, значи вижте, по принцип от господин Ахмед Доган съм чул, че политик, който не е бил в затвора, значи никакъв политик не може да бъде от него. Българският парламент е пълен с бивши или бъдещи затворници. Вярвате. Стана разлика, че искам да ви уверя, че по принцип аз от парламента, като отидах в затвора, аз в парламента бях свикнал сред такива голями бандити, там ми се видя нещо като пионерски лагер в затвора, честно ви казвам. Наистина. Невинно такова някакво съжителство. Абсолютно. Те някакви дребни кокошкари вътре. Като минава време, наскоро направихте и 50 годишни, не? От дистанцията на времето, къде сбъркахте тогава, че седнахте на масата на големите игри и помислихте, че можете да бъдете независим или реално имахте вина? Не. Аз вина си имам, защото все пак този, който ми открадна ловджийското куче, нямах право да мудрим тези шамари. Признавам се, сгреших. Не трябваше. Въпреки, че аз съм убеден, че всички ловци в България ще ме разберат и всеки един знае как би реагирал, ако му откраднат ловното куче. Но? Аз греших. Не трябваше да го шамаросвам. Не трябваше, защото не става така. Не било така, но тогава нямаше държава 94-та година, извинете. 94-та година нямаше да държава. Сега колко по-различно е все пак при положение, ето вие сте коалиционен партньор на Марешки, на партията на Марешки. Марешки от известно време, особено откакто влезе в парламента, и той попада под ударите на закона, и то непрекъснато сега ще бъде. А дали е случайно така? Случайно ли е? А дали е случайно? Преди няколко месеца прокуратурата приключва, че няма извършено престъпление, сега изведнъж. Защо? Марешки има един много голям кусур. Обича да говори истината. Това му е единственият недостатък. А кой е недостатък? За мен не. Какво ще бъде бъдещето му при това положение в властта, след като вие сте бил и... Вижте, за един... И депутат и затворник. За един истински мъж никога не е страшно да влезне в затвора. Никога не е страшно да влезне в затвора. Кое е страшно? Но има хора... колеги, политици, които ако влезнат в затвора, Евгений Минчев ще им завиди. Вярвате? Опитвам се да ви преследя мисълта, ама малко ми е трудно. Въпрос на анализ. На финала да ми кажете, действително, последен въпрос. Казахте, че е възможно да стане много по-страшно заради това, че се заиграват с етническото напрежение в България политиците ни, властимащите ни. Доколко време виждате? Прогноза ми дайте. Не бива. Вижте, аз мечтата ми да изградим една единна българска нация. Единен български народ. Това е мечтата. Всички да бъдем българи в тази държава. Това искам аз. А не могат те след мен да върват и да казват, не, вие сте цигани, там въгъла. Да, обаче най-лошото, което чувам в махалите, и аз като българин настръхвам, те ще видят след 30 години. Това е страшно. Това е страшно, не искам да го чувам, защото не ми се мисли. Добре, разговор с продължение. Много ви благодаря, Цветелин Кърчев, гост в Комбина. Като казах...